Нали се готвим? Да. Какво е сега това? Е, какво е? Това е кристала за пилота, за пилотто. В смисъл, това, което произвежда... Стабилната скорост. Да. Да. Айде, служи го да го видим как се сваля. Е, гледай как е направено, как е записано. И тук е на толкова пункт. Не. И виж как е. А което значи, може си го смениш веднага, може го смениш някакъв друг. Ей, Fully Floating Line Output. 4,4 волта на 600 ом. Ето ти ги бананите. Видиш? Това е от 0,5 до 25 волта, жет равно на 5 кОм. Пилот ин. Тук гледай ти дава, къде ти е маса. Всичко е абсолютно точно указано. Кое какво? Айде да я видим отвътре сега. Ай, това искам. Само да ти покажа как се отваря. Забележи. Забележи как се отваря. Мога ли от сам да минам? Може. Ето, хващаш е тук. Това е гума. Това е една уникална гума. Хващаш е тук и правиш... Която само... още не се е разкапала. Която въобще не се е разкапала и е като нова. Ей... Вини за кой става въпрос. Полини ремъците са. Ама гледай каква е кранировка. Гледай за какво става въпрос. Гледай как е... Как е изпълнено това нещо? Само това ми обясни. Кажи ми какъв гений трябва си, за да го изпълниш това по този начин. Аборка. Кефи ме безумно, обаче. Погледни, погледни. Кейс, погледни. Изработка. Погледни, превключвател. Просто нещо кратко измислено там. А това какво е? Не знам, ти ще ми кажеш. Това е някакъв... Какъв мотор мога да е това, не знам. АР, някаква платка. Това всичко е на платки. Това трябва да е стъпков мотор, ама да, какво... Да, е стъпков мотор. Какво прави там? Ами... Освен да превключва някакво... Частотни корекции или... Да, нещо за скорости, за различните скорости, нямам представа. Погледни какви потенциометри, това са единични потенциометри. Погледни какви потенциометри. Гледам защо още работи тази машина. Може да обясниш защо още работи? Заради компонентите? Не, защото не са ползвали сребро. Нали? Да. Като си си били умни. Биш ли си достатъчно умни да не ползват сребро? А всичките тъпи фирми, почнем от Sony и Хайнто, от любимата ти Sony, сребро, което почернява. Погледни, врач, погледни как е направо. Погледни само как е изработено. И не мога да си обясня, брат. Значи движиш едното, другото се задейства по някакъв начин във всеки един момент. Тук е пълно с някакви амбриажи и... Ама тя е серво. Да, тя е серво. Тя е серво. Значи тези регулират абсолютно спирачки и действия на мотора. Чисто механически, като гледам. Да. Обаче не мога да разбера, не мога да схвана преден... логиката. Кой когато се завърти, защо се върти други и какво се случва? Еми тя логиката е била на Коделски. Да, да, да. Но е по някакъв уникален начин измислена. Добре. С някакви амбриажи, с някакви притискания, с някакви чудеси. Айде да я пуснем все пак в действие да видят хората как работи това серво и какъв звук издава. Защото най-вероятно ще си мислят, че не работи. Има, гледай какви набори от скорости и ленти поддържа. Фиксирани корекции. Да, фиксирани абсолютно. Не бе, брат, че ти разбираш и просто нещо
гениално измислено. Ще я пуснем с те наречените ментета Sony Rocky, произвеждани от Изот. Естествено, от нашата, от нашата велика фирма. Няма нищо общо с... А това на лентата, какво каза, че... Това на лентата е мастер запис от радиото. Ричард Клайдерман, Глупистов, 19 оборота. Така, начина по който... Виж, виж, дърпаш тая, у нас се върти на обрат. А кажи ми се, какво става това? Е, това е недомислица спорт. Да, ама погледни, погледни, в каква връзка са двете, погледни. Погледни. Те са с такава връзка, защото се въртат от един и същи мотор с ремък. Да. Е, това се е получило случайно, не екстра. Аха. Това той не е предвиждал, че ще се получи. Това малко по-трудно е дяването това положение, но не чак толкова. Това е много интересно пускането. Значи, заправаме. С техен адаптер. С оригиналния ATN2 адаптер, Nagra. Така. При което тук сме на позиция play, playback без loudspeaker. Следващата позиция е with loudspeaker. Сега слагаме на 0. Където стартираме. Сега, много интересно, модулометъра на... Той, е наричен, той се нарича модулометър на Nagra. Това е индикатора. Има уникално много позиции. Това е Level, Battery Reserve, Volt Cell. Аз в момента го пускам на ток на мотора. Значи това е ток на мотора. Много интересна позиция, много интересно измерване. Може да видите тока на мотора. При всяко, виж сега, при всяко движение какво се случва с тока на мотора? И виж как да, се успокоява. Да, я го спри, пусни пак. За да се дадат сервотегачите, да. Да, виж за какво става. Е, това адски интересно. Ето ти го. Тук имаме Speed and Power, окей. Който леко се... Ето ти го, тока на мотора. Успокои се, да. Е, виж за какво става. А, и другото нещо. Какво беше сега това? Speed and Power. Това е Speed and Power, а това е пилот тона, който записан е без пилот тона. В момента и затова пилот тона не отваря, в смисъл не дава окей. Така да е за хората, защото те гледат тук някакви си бели ивички. Да, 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 някакви... Каква е функцията на Speed and Power? Това доказва в момента, в който отвори бяло с черно, доказва, че всичко е според Factory Specs. Че е синхронизирано. Синхронизирано абсолютно, да. И точно може да се разчита на професионален запис. Така, покажи сега, като се отклони скоростта, как губи синхронизация. Ето го. Ето го. Веднага синхронизацията се губи. Ева. А? Да. Да, каза много добре и това е допълнително. Това е допълнително, показва стробоскопично на 50 Hz. Която в случая камера, понеже на друга частота да, синтира, няма как да се покаже. И какво друго беше превъртено? Ето ти го левела, това е плейбек левела, който се определя, ето ти нулата тук, 0 децибела, виж къде е. Той е в зависимост от този Line Playback потенциометър, обаче има фиксиран. Фиксирана нула, ето ми, фиксираната нула, това ти е реалното ниво. Тук има още няколко позиции на този така наречен модулометър, което имаш пилотен плейбек, синхронизация, RHX ниво, HX ниво, BIAS ниво. Просто е уникално. Тук имаш теб, директор. За някакви си непрофи цели. Да, изобщо, да, просто за домашни цели. Да, защото е фултрак. Да, фултрак, това е само да, да си слушаш ето такива ретро неща. А, нали? Много добра машина. Фърка, забележи. От към изпълнение на всеки един детайл. Forward, fast forward, който е само в playback mode с loudspeaker. Без loudspeaker, значи тук може пак да видим тока на мотора, ето.
Гледаме за тока, пардон, тока на мотора. Той се увеличил, понеже сме в пренавиване. Сега спираме пренавиването, оставаме на плей. Тока на мотора. Искам после, ще направим един опит с запис, защото има специализиран Reference Generated Test Tone, който е килохерци 100 херца. 1100. 1100, да. 100-1100 на 1000. 1100, който е така наречения референтен сигнал, който се пуска винаги в началото на всеки запис, когато записа е... Точно така, за да може след това да има съвместимост при ниво. Play, да знаеш... Да имаш референтно ниво, да. Когато после просвирваш самия запис. А уникално. Тук имаш постоянно функция на модулометъра. Тук имаш... Това е Power External, Power Batteries и най-интересното е, че една трета от целия обем на машината е за батерии. Тя е с 12 DSL батерии. Тоест вътре в този корпус е слава. Този корпус има 12 не, DSL. Не, там отвънка. Не, не, не. Вътре в този корпус има 12 DSL батерии. В цялото това нещо всичкото, в това е побрано всичкото. Коя година е тази машина? 70-та година е модела. Тази машина е 72-3-та машина. Много похвално. Е, съвременните инженери и студенти, които ще станат инженери, гарантирано не могат да се градят такова нещо. Дай, моля ти се, само това искам да демонстрираме фабричните пломби на главите. Главите са с фабрични пломби. А тези работи въртат... Това е настройката, зазимът. Това вътрешното колело всъщност какво прави? Ами въртиш това. Да, де като въртнеш външното... И вътрешното се завърта. И то ли регулира височината? Да, регулира. Като тук регулира височините, виж отзад колко. Сега въпрос е... Дали колелцата на накърмича са заинствени от да, тези колелците? Да, или обратното, да, познай, познай. Като виж колко настройки има само на пинч ровера, погледни. Това е сила. Натиск. Виж, това е височина. Това е... Само пинч ровера колко настройки има. Ами, похвално. И за хората е много полезно, защото едва ли ще видят подобно видео някъде другаде. На здраве! На здраве, да сте живи и здрави! Ай, честито! Ай.